ако ще ти уикенд. Съответно получава се и колаборация, защото много често хората са с еднакви интереси и решават да правят нещо съществено заедно. Да, тук бих искал да дам един пример с жълбовите там малко по-да. С него като проект е включване за един проект, неговия проект всъщност. И стигнахме до един момент, в който се оказа, че хората много, т.е. потребителите в България много често търсят как да подобрят сметките си за това онлайн. И Жоро се хвана така с един пич и каза един уикенд, иска един апликейшн, който е за това да се проверява сметките онлайн. Т.е. да си пълниш акаунта и там да проверява сметките, автоматизация на това. И това беше един малък пример за това, че когато си в една среда, която има хора на твоето ниво, един вид, един интересуват за технология, цъкат за кет, може да реши да направиш нещо, което да има някакъв смисъл, нали? И то да действува. Естествено, без хората няма как да стане това. Какво се получава? Ми, ходи се. Събира се хората в една дала, това е в София. Има си библиотека и така нататък, това е на тези, но хората си ходят. Това е гепи, това е така. Аз приемам и конфигурирам, защото съм друпалист. Занимавам се с пропоницирам там да чек по-общо. Друго нещо се случва е Why no need pancakes? Има добри хора, които много често правят презентации и напомнят, че се ядат коучинг. Да, и тук може би трябва да обясня защо не ям коучинг. Всъщност ям коучинг и обаче не запускам. Предпочитам да бирам. И какво друго се случва? Тя си бира, разговаряте си. Просто се социализираш с готни и умни хора. Как е да се срещате в България? Защото като имате някакви въпроси, какво съм трябва да ви кажа, че не съм успявал да си на някакъв. Така ли спектрите в България в текущия момент са три? Като често казвам, аз няма връзка с нашите форми. Не съм сигурен там какво е обучението. Първият как е спектрите е този, който е в София. Той е добрява около 30 човека. Мисля, в текущия момент. Защото дори се... Той започна в университета по Анфеми. Там списка на университет, с факултета на математика и така. Съответно, този университет е по-дълг технически подбор. Извинявам се, че не знам. Не това. Списка е много по-вероятно да научите нещо много съществено. Там се познава това коментално, като беше към университета. В последствие човека, който си плавно отпуска нещата, заедно с идеята, бяха пренесени физически и в центъра на София. Или за това е така, е така, че попадам по годината в Стърнайна. И на студент беше в момента на студент най-голния етаж, който има от една тази. Той е най-голния етаж. Но след най-голния етаж ще взе и още по-долен етаж, така че реално освен място за кодене, има и място, където хората може да делат. Сега дума долу е малко по-шумно и малко по-диво и там се случват много по-удърно нещата. В момента има и долен етаж, където може да се видите какво да няма да работят по улица. Колоркинг стейн, да. Малко по-официално. Следно, във Варна също има това. Тук искам да посоча Руслав, човек, който може да говори за това. Моето съобщение, като човек, който съм успял да изгледа, е хора, намерете с този Боби, говорете с него, да дигне ръка. Говорете с него и се събирайте, правете заедно неща,
Ако искате да просто скирите го, всъщате тия шумове на борбата, които имат резултати, които са най-новите модерни технологии. Текущия конференция няма да дам, като ви ще открия да покажа, че ще бъдете за сега с тези компас. Сравнение с CSS би звучало малко меко. Тук си говорим за малко по-висош. Но разбирате идеята. Това е един от ние начини да работите с други хора, които са с вашия начин на мислене, който не би се случва никога в офиса, никога в университета, никога не е друг друг. Между другото, презентацията веднага след като ми мине на днешна, че да схвача я вел. И както Стефан направи, ще пусна към Твитъра, така че тези контакти ще си. Какво се случва? Да. Всичко това какво се случва в мината. Това е много в някакво последствие в съзнанието. Така си му връзката между тези хакерспейсове, за които става дума. И реално предприемачеството, за което също се дига малко и много шумно в България. Ако се забелязвате, и от 2008 година, това е малко история. От 2008 година в България се започна едно такова движение да се говори за стартиране на бизнес, стартиране на конференциите. Това е, че колко от вас се усещате какво е. Някой да е бил, да е бил, окей, добро. И това е една поредица от две конференции, които с много скоро точност. За стартиране на бизнес, което от конференции премина в фундация. Фундацията продължава да прави някакви опити да популяризира това нещо, с което имаш се обръща. Обаче, по мои понякакво впечатленията ни и впечатления на други хора, конференциите не са достатъчни. Защо? Защото те се появяват като някакъв душ, който ние си взимаме. Чувстваме се много яко с теб конференцията, много се надъхваме. Много често ходим по време на конференцията, защото ни е много и дошъл ни е пало. Не, изобщо ни предисваме нещо по време на конференцията. Обаче, след това идват и идват и проблемите с клиенти, идват и проблеми с парите, идват и хилите проблеми, които не си мислим, това е държавата ни. Както и ден, но след това има и стана срок. Идеята ми е, след всичко това нещо, че конференциите не са достатъчно. Защото реално не се върти по нещо тенджибъл, по нещо, което реално се случва всеки ден, което да ви държи горе, а не да ви падне ентусиазъм в някакъв нещо да се случва. И как е спейсовете за осъзнато или не, реално събират именно такъв тип хора, които имат кендъл менталите, т.е. няма да се оплакват, нали, че трябва да научат твърде много неща или че технологията е трудна и така нататък. Но просто ще седна, че включат едни файлове, ще включат документацията и ще седна да напишат нещо. Нали. Също така, щом са се събрали там, не са от ние хора, които да си вземат на книжката и по 2-3 седмици да четат и да кажат, ами аз също точно не съм готов да се договоря по въпрос, защото се получава достатъчно. Не, в повечето случаи аз приемам, когато има някакъв проблем, макар и със скилът да звучи като адвокат, нали, отивам при някой да питам добре какво означава и какво се. И аз за себе си приемам мога да твърда, че ако преди две години не съм могъл да пише CSS, нещо време мога да твърда, че съм, що бъде среден долу. Никак не съм това не е толкова. Взаимодействайки с хора, които ти предават познанията с кеп, със същината на нещата, с нещата с много. И ваше фокус може да остане на същината, реално да фокусирате бизнес резултатите, а не толкова да се фокусирате на това. И за това нещо, около хакерспейсовете, реално хакерспейсовете се конвертират в една среда, в която наистина практически нулиш. Да не чаях от която предприемах. Реално, защото всеки ден се случва нещо, което да се държи мотивира. И няма по примера за
стартиращи и нерефтално стартиращи фирми. Не, това са не толкова за стартиращи и обозрителна раса. Те са толкова вече така, че има много. Но това са има някото индивидуално от това възгледни от наличие. И тези програмата много се познава. Имаме от това как е успеш на себе. И примерно там поете Alliance, хора, които си знаят ценност на един аспект. И си доказателство за това, че когато се съберат на едно място хора с точно този тип метали, получава се дата, за която конференциите говорят. Ето системата на стратегически визия. Сега има въпроса ни за това, защо е толкова се стигна обучение в как експресия. Това, за което уверявам на лекция. Ученията са естественият начин, който се предава знание в една социална среда. Просто не знам как по-елементарно да го кажа, но имат отредата се къде имат експерти, които имат познание по тази тема. Другите си най-скоро, които са държни от тях. И за обучението всъщност не съм го изглежда за тази тази. Но освен, че те се проведат, нали, това са минали курсове. Специално и не това. И като темите варират доста. От спрямо през деканите с специализирани фреймворки. Това зависи вниманието на хората, които ги проверят. Като един от това, това вече има и упражнението с приемането по електроника, което ще се проведе. Което отново не е проверяване, както се подаска, но на този скоп на влиянието, т.е. това е свързано с електроника, това, което не го пише от лекцията, поне да реших да наявам на лекцията по този начин, че едно от идеите, които сега ще видите на това, реално да бъдете учители в как да се пишете, че най-най-най-най последно място били тези курсове с програма по сплатение, които само някаква част оставя за как да се пишете, които провеждат. Но това е много казано, но не искате да ние да го слушате. Да, ще не трябва целите си се различни. Да бъдеш учител в един хакър експерт се призвани много голямо предимство. Съдържа това да си приемо, как се казва, доценец. Предполагам, че не е лошо да си доценец, мисля, университет. Някакси средата не е точно тази среда, в която ако решиш да се напънеш да кажеш някакво, би получил фидбек. И аз поне не съм усетил какво има. Та, какви са времето студенци да бъдете лектор в как е експерт? От много време споделяте познания, повишавате нивото на хората, които са на тази държава. Тоест, ако например Стефан прави курс по хоби на Гайдъл за клава, най-вероятно аз независимо, че не съм програмист. Или поне не искам да се продавам. Така вероятно би дошъл, защото знам, че той може да научи много повече, отколкото ако ти е научил в университет. Другото нещо, което не трябва да се оценява, е, че днес, когато човек стане лектор в хакерспейса, името му се асоциира с дана тема. Както примерно, както малко отвърши тази история, значи името се асоциира с дадена тема и всъщност се получават в някои случаи ситуации, в които чужденци или хора, които имат нужда от някакъв помощ, човек, свързани с тези теми, такова, които вие отчавате, рано се сещате, с който ще се свършат, ако имат нужда от по-дискорните тъмчини, най-просто. Ами с вас, защото вашето име е свързано като специалист в дадено нещо. И тук мога да дам себе си, например, мога да дам
един човек Google, това, който беше поправил курсите Symfony. И той грешно време да работи с хора, които са не имали никакъв медиали, че е този терен, че може да се посинтим на хайлите. Надявам се да не бързам и да го обяснявам с нашето място. Добро да научим да се взема. Другото, което е единство с тренерите, че реално вие отивате там, вие спирате да се опасвате, че няма да стават правилни програми. Вие ги създавате. Вие взимате хора, които имат интерес, читат и създават специалисти. Вие много лесно правило с взаимодействие с тях, че снявам да те могат да работят с вас по проекта и вина. Ясно, показвате се като авторитет на дадена тема. Развивате добри презентационни умения. Не на последно място се борите с най-големия страх на човека, защото говорите като публика. А това си финал? За хората, които се обучават, единствено също не са малко. Те обучават познанията от хората, които наистина практически знаят нас. Това не са хората, които са чели толкова тона книги, това да им се изразяваме знанието. И те ги хората критикат и се чуват неизвестни от така нататък всеки ден, те могат да ви кажат какво се случва и какво не се. Както споменах, примерно, преди две години, аз не знаех нещо на CSS. Има един друг човек в хората, който има София, колко. И аз за около 4-5 сесии с него на мен, като съм учих нещо на CSS, но не трябва хората, които са занимавали. Само защото той е много добър, знае как да направи така, че реално да се пада. Като естествен път, когато вие се учите да бъдете в тази техника, те ще стъпя реално да се намерите работа, ако ще ни това. Ако не целите да намерите работа, се сещате и когато взаимодействате и работите в някакво място с други хора, за това, че могат да се намерите бизнес партньор. Това е ваша цел. Тоест, как е респектовете от една страна са ви полезни, ако искате да развивате бизнеса, но от друга страна са ви полезни, ако искате да развивате тясно специализирани умения да бъдете един продукт в институт. Като тук отново мога да дам за пример едно момиче от клава, което също беше на този курс, на който бях аз тя да ме реша, това си мога да хвала. Не лоша фирма. И е там, от една. И на нас, хората, които сме малко дълго в качкатовите, да се случват тия хакер спейсове, които ги имаме шуми, които това те идва и към хакер спейса, много е яко и така нататък. Ние път се възползваме от това, че някой не е дошъл в хакер спейса и ние го... Как се казва? Ние си го фишваме. Навиваме си го толкова яко, нали, ви си хакер и така. Като работим в това. Но не това, да работим в това, е момиче не бих да работим. Малко друго. Но много мога да дам пример един приятел, свързан с мен около 2 седмици. И той е цяло много добър програмист. Аз приемам 27 година, когато почнах да се занимавам с група и така някакви неща. Той си пише CNS и с кеф и обясняваш колко яко да кандидираш по хомогина и да хешваш паролите и не знават си твой човека. Както беше супер добрият програмист, реши си направи бизнес, който е свързан с manufacturing. И преди 2 седмици ми каза ми, manufacturing в България не го има, ще стана програмист. Аз така, добре, има едно място там, където много бързо ще се върнеш ни в форма, много бързо ще яеш в фрианс и така нататък. Та нас интересен е просто да попадим в хората, да не просто да говоря за предприемачите, да не говоря за развитие, а и да го правят. И рано или късно, както аз, как се случва при мен, получавате, в един момент решавате да бъдат. Това да обяснявам за това, което знаете, хвалите хората за нещата, които хвалите, които искате да ги хвалите и така.
Събрал съм няколко ресурса за, за вас, които може да гледате след лекцията. The Governance. Това учето предвидам и The Governance по всички неща, които се случват по света. Като примерно между Никола в София, че Варна в Варна, взявам си ти мога да видите там. На това ти лекции са супрали, стриминг и така. И да, една нотка на неща, която реално е това на нещата да се случи в България, как е то. Тоест, на едно място да се съберат и хардуаристи, и софтуаристи, и учители, и стартъпи, и стално недоволци, които са човекът и клиент клиент ще получи нивото на това, какво се случва в тази държава. Това е. Имате някакви въпроси? Въпрос, по-скоро да се каже, че съществуването на как тези модели също дава сигурност, така че подвижва към едно време, което нещо е това да бъдеш, как с тези хора, които не очакваш там, че се че има много голяма разлика между хакер и хакер. Защото правите Варна Лаб, това не срещате проблем. Ще се видят някакви хора, които са тия хакерчета. Хакерчета за тях е много също. Това не е вярно. Това е точно по-малко се разбере. Не искам да разлагам се. Аз се досъдъл за това започнах с моя проблем. Хора хакер. Да. А по-голям проблем е като самото физическо място в жилищната лява, в София. Там да така не задължително това нещо да го кажеш, защото кабелите карти означава да бъде дали. Как е бил пет да беше? Ти се смитате, дали. Има ти други въпроси? Ако няма там да ви кажа въпроси, какво се бирите с как експертите, защото ще скажете втория. Ще правите неща и след това ще ми бъдете вълдари. Аз искам да бъдам към това и това, че днес има тази конференция с тези лектори е доста съдържи на Варна Лаб на Индия. Може да ви излежаме като някаква мафия, която се знае отдавна. Преди да сега да си моите брата има нещо. Но ние се познаваме главно покрай хакерспейс света и главно покрай хакерспейс света. И затова успяхме да едно тази един говорим, да говорим малко по Варна Лаб, да до момента се оперяхме конференция. Казвам до момента, защото след това Васил ще го победи. Да, исках да споделя с аудиторията един позитивен пример, което е нещо подобно като това, което се обсъжда за Варна Лаб и Никола. Става въпрос на Beauty School. Това пък е нещо паралелно, така може би, на Варна Лаб, което се случва, само че там се събират не хора, които се занимават с сайти и програмиране, а с предприемачество и бизнес. Събираме се всяка седмица, в сряда в 6.30, в много приятно място в Варна, това е метро клуб, и в София, в Арена Десертника, в Лоби Пара. Исках само да споделя, че подобни комьюнитита съществуват в България и на друга вълна. И нещата наистина добре се случват. Казвам клуб, вече с такава бизнес от предприемаческа точка, благодарение на Бибис клуб, главния софтуер, съм осъществявал ръкотрагане на година над 100 бизнес-конференция.
събират се над 3000 души от твоя хакерски предприятия, като за нашата сцена минава над 10 лектора, което е едно много голямо достижение за България. Това казвам подкрепа на това, което казвате ви. Обединявайте се в IT сектора, посещавайте това място във Варна и в София. Наистина е много Варна, съм бил и в Варна. Има наистина много голям смисъл от това, в предприемаческата среда. Наистина много чувствам от това, този път, че ми сме заедно действаме, обсъждаме нови идеи, надяваме ги, учим се един друг и един от друг, като сега имаме някакви презентации, някакви лекции и заедно се движим много по-бързо напред. Така че това е това, аз съм супер. Правим 15 минути и след това се е тук. Тук, след това да си.